Да не подценяваме вирусите по пчелите. Вирусните болести по пчелите се проявяват през активния сезон. Вирусите се размножават в пчелите, отслабват имунната им система и предизвикват болестен процес. Акарът Varroa destructor е вектор на разпространение на редица вируси и е техен естествен резервоар. За да намалите количеството на вирусите в пчелите, използвайте билковият продукт Вирусомат Херб. Той съдържа само натурални компоненти и чрез него може да се намали количеството на вирусните частици в организма на пчелите, да се укрепи имунната им система, да се увеличи силата на семейството, да се удължи живота на пчелите. Активирайте защитните сили на организма на пчелите и им помогнете да преодолеят вирусните инфекции чрез билковият продукт Вирусомат Херб. За повече информация и очаквани ползи се абонирайте за YouTube канала Доктор Илиян Гечев Здрави пчели.